Здравейте, днес сме на Перперикон. Има дупка. Ето нагоре. Много е красиво. Сега ще продължим там нагоре. Ето там, това било водохранилище. Добре, сега ще покажа това. То ми прилича на вана. Ето това да е ваната, къде се къпят, а това прилича малко на сапонерка. Добре. Сега ще продължим нататък. Добре, продължаваме разходката. И тук вече стана много красиво. Там горе има някакъв мост. Ето и там много красиво. Сега мисля да вляза в него. Само да ви покажа так. Добре, вляза тук. Ето това е нещо като обиталище. Добре, сега тук ще се качим под тези стълби. Добре, продължаваме разходката по древната местност Перперикон. Ето тук е много красиво. Тук. Добре, сега ще се качи по тези стълби. Добре, вече се качих. Ето тук има втори много красив пейзаж. Ето там има нещо като града. Добре, това са нещо като съдове, с които са работили. Ето нататък да ви покажа. Ето пак да... Ниската панорама тук е много красива. Продължаваме нататък. Ето това е нещо като крепост. Извинете. Добре, тук пак има като обиталище. На мен също ми прилича малко и като лабиринт. Ето тук пише: не ходете по зидовете, рушат се. Добре, там сега продължаваме нататък. Ето там има някаква скала. Добре, тук
Там има някакво село. Там. Ето. Добре, това е най-голямото водохранилище на Траките. Ето там през онази дупка. Да, през онази дупка там е протичала. Там, ако прелее, там има мини проход и оттам да тече, когато прелее. Тук има жаби. И не е важно. Ето. Сега ще продължим нататък. Преди това предполагам, че е наблюдателната кола на Траките. Добре, сега ще направя един кръг. Добре, си чува нещо като някакъв странен звук, като змия седна. Добре, тук има някакви дупки, но които не знам за какво са. Тук ще ви покажа пак. Добре, ето не знам дали е бил градът, където сега предстоят разкопки. Дано сигурно да намерят някакви скъпоценни неща. И сега ще отидем още по-близо до сградата. Добре, сега се качих на колата. Добре, вече се връщаме. Тук се виждат много красиви скали. Ето тук има българското знаме. Добре, ето това ми прилича на някакъв трон. Добре. Добре, ето тук има много красива планинска панорама отново. Ето това там наистина е било наблюдателница. Добре, там има една табела, на която пише Църква 12-14 века. Ето тук. Ето тук има стотинки. Добре, това са били някакви помещения. Ето там има, ако се вижда, не знам, има път и до пътя е язовир. Добре, ето тук има някакъв гущер. Много е бърз. Сега ще ви покажа тук. Добре, ето това тук е било сауна и баня. Добре, тук има канали.
пак. Ето. Много е красиво. Добре, сега ще ви покажа тези дупки. Но не знам точно за какво са. И сега вече се връщаме. Добре, сега ще ви покажа последно ето тази пътека. И това беше клипът. Надявам се да ви харесало и чао!